Здравейте, скъпи съфорници, колеги ловци, приятели! Намираме се на стрелбищен комплекс Дианел в село Лозен, където ще проведем изпитание със стрелба на ловна карабина САР 85. Ще пробваме стоманена стойка на фирма Via Trading. Стрелбата ще се проведе от инструктора Тошко Симеонов, за да видим как се държи оръжието с различни боеприпаси и при различни условия. Това е новата стойка на Via, модификация за всички видове подобни на калашник. Предстои да я монтираме и експериментираме. Всичко друго предстои. Каквото е необходимо е направено. Значи планката е заварена на 4 опорни точки, даже не, 5 са, още по-добре, защото това е слабото място. Нитовете се разбиват, не държат и оттам разваля и групата по време на стрелба. Поставяме и я затягаме. Моето първо впечатление е, че се държи много добре. Оптиката е монтирана. Остава единствено да се центрова по хоризонталата и по вертикалата спрямо оръжието и след това да направим контролно затягане. Сега ще направя само центровката. Добре. И почваме да я затягаме. Прави ми впечатление, че стойката е много ниска, компактна е, което е много добре. Всичко друго ще го покаже и стрелбата. Готови сме с монтажа и с монтирането на оптиката. Остава да започнем прострелката на тая, бих казал, много добра стойка. Ще направим с боеприпас 7,62 по 39 на Хорнеди.
В момента е простреляна на 50 метра, ще опитаме на 80. Тук е абсолютен център. Ще свалиме монтажа с оптиката и ще го поставиме отново, за да видим каква повторяемост има след сваляне и качване. Още 3 изстрела ще направим на 80 метра. Според мен няма никаква разлика. Смятам, че много добре, дори повече от добре. В момента съм поставил 3 бойни патрона за калашник 7,62 по 39. Направи ми впечатление, че се държат много добре и на 50 метра. Искаме да направим една проверка какво ще се получи на 100 метра. Аз по първия път. След стрелбата с бойните патрони поставяме отново 3 на хорнеди и правиме последна контролна стрелба на 80 метра. И както ще проверите след това на мишената, бъдете, че е впечатляваща стрелбата. Моето мнение е, че монтажа е най-добрия, който съм виждал до момента. Държи се изключително коректно.
Както видяхме, проведохме стрелбите с новия монтаж на вая. Новия монтаж на вая. Стрелбата беше проведена с патрони Хорнеди, както и с бойни патрони. Видяхте, че при различните условия почти нямаше разлика в резултатите. Така че всеки един, който желая да изпробва своя точен мерник, може да заповяда на стрелбищния комплекс, ще получи при нужда методична помощ от нашия инструктор. Също може да пробва точния мерник по панички, стрелба с пистолет. Ще е така цялата гама на оръжия, които притежава човек, може да изпробва на